Той махна предишния изпълнителен директор. В момента временно изпълнява длъжността моя прекрасен приятел Павел Васев. Павел се оправя, той е много опитен апаратчик, няма проблем с това. И се появи една идея да се пускат нискобюджетни филми. Дано тя оцелее, защото така младите имат шанс с 100-200 хиляди лева. Ето с нощния български филм. Това щях да кажа, да. Филм... Ама трябва да кажа, че този филм... Зарезил. Ето турска дума пак, извинявайте. Няма нищо, те... За срам и позор. Тези прекрасни режисери, аз познавам Кристина от студентка на един от първите фестивали в Балчик, бях председател на журито и в движение и дадох голямата награда. Много талантлив дует режисерски. С никакви пари, да казвам ли пак на турски джоб пъръса? С джобни стотинки, те направиха филм и тези фундаментални комисари, така, този тип почесване, го подминаха този проект. Два пъти, доколкото знам, има отказан. Няма да им ги броя, няма сега. Два или три пъти. Ще влезем в някаква сега. Може ли само да обясните за ние? Ние, понеже не знам как се случва това. Киното България се финансира последния елементарен. Не, просто обяснете, какво се представя пред тази въпросна комисия? Пред тази комисия се представя 9 папки, решава? Така. Много дебели, в които има сценарий, има бюджет, има режисьорски възглед, наречен експликация. Така. Има места за снимки. Има цялата документация, от която едно профи като седне, защото на вас като ви дам сценарий за телевизионно предаване, много бързо и по диагонал, вие ще вденете дали аз съм състоятелен или не. Същото и с тези проекти. Освен това, продуцентите, тъй като аз съм и продуцент, плащаме такси. Същия този в предишния си, същото това, дето сега е министър, в предишния му мандат въведе такси. Въведе такси 470 лева за кандидатство. За да се кандидатства. За да се 470 лева, за да се явиш. За да се явиш. Да. Печелиш, не печелиш. След това има финансова комисия, там още 250 лева. Парите къде отиваш? Ами за разходи да издържат комисията. Която какво прави? Която чете тия проекти и заседава. Там има един тънък момент с тия комисия. Това е на принципа на закона по аналогия, защото е по-популярно, закона за обществените поръчки.